Фирмите, които подадат декларациите си по електронен път, ползват отстъпка от дължимия годишен корпоративен данък от 1%, но не повече от 1000 лева. Отстъпката се ползва само ако и данъкът е внесен в крайния срок за подаване на декларациите 31 март. До момента в област Стара Загора са подадени 6600 декларации по електронен път. Фирмите, които не са упражнявали дейности, не са отчели приходи или разходи през 2015 година, също подават декларация, но по отделен формуляр. Към нея не се прилага годишен отчет за дейността. Срокът за подаване на годишните декларации за облагане с корпоративни данъци е 31 март. Плащането на задължението към хазната може да стане във всяка банка с попълване на вносна бележка за плащане към бюджета. Други варианти са пощенски запис или чрез интернет. Неподаването на декларациите се санкционира, като минималната глоба е 500 лева за юридическо лице и 200 лева за управителя на фирмата.